Ами да започнем и тази седмица влога. Трябваше да ви снимам от погачата, обаче стана такава лудница, че забравих. Даже по-късно ще ви разказвам направо, като отидем в Сандански. Сега ще ви снимам да видите то просто... Даже почти прибрах всичко. И едва се оправих, тъй като останах в 10:10, а погачата беше от 11:00. Но наистина ще ви обяснявам повече в Сандански. Ние разпънахме масата, тя става огромна и тук имаше, може да си го представите, торта, мафини, какво ли не. Там правих една украса с нощи в 4 сутринта и насякъде разхвърляха децата супер много, така че сега ще подреждам, ще оправям, включително отдолу има играчки и тръгваме към Сандански. Наистина повече ще ви разказвам до вечера. Вкъщи ми става направо невъзможно да ви снимам, но затова сега сме в една градинка в Сандански, една от по-големите. И Алекс се занимава с Тони, днес е 6 септември, така че е честит празник, той е почивка и ми помага днес доста активно. Теди най-накрая заспа доста трудно, доста бавно, отново е с един огромен буден интервал. Но в този влог няма да се оплаквам за нейния сън. Имахме и по-добри моменти тези дни, така че надявам се вече като стане малко по-голяма на 2-3 месеца да успеем да си изградим един адекватен режим. По-скоро се включвам да ви кажа повече за погачата. Аз имам в Instagram пост подробен от погачата на Алекс още. Основното е, че се прави на 40-я ден. Сега в София, нали, малко трудно, така че тъй като всички са на работа, то се падаше вторник, когато отидох на чиста молитва до църквата, пък самата погача направих неделята след това. Канят се само жени, на масата, трапезата и всичко за пиене, както ви казах, е сладко. Всеки гост носи нещо сладко, което се слага на трапезата. И метални парички. Тук вече обичаите са супер различни. Дали се слагат паричките под възглавицата на детето, дали в погачата. Различно е. Две момичета чупат погачата, като... Чакайте, че изпира музиката. Да. Като трябва да са с живи родители. Сега ще видим дали ще продължим да снимаме. Трябва да са с живи родители. И да не се раждали. Друго какво? Не се сещам друго. Погачата като се щупи и се раздаде, това което остава се слага на най-високото място в къщата и там седи 40 дни, след което се отваря, парите се взимат и се харчат само за детето, а пък... добре, ще трябва да стана. А пък... питката, това което е останало, се дава на гълъбите и се хвърля на птиците. Не знам, нещо такова беше. Честно казано, ние, нали, тръгнахме веднага към Санданските, сме оставили просто всичко е така, единствено подредих и изчистих, но питката съм я оставила просто на една секция най-отгоре и изобщо надявам се да се сетя след 40 дни да я махна, но аз и на Алекс я махнах значително по-късно, така че не е някаква драма. И това е, то не е нещо вау. Като цяло, даже гледам, че повечето хора не го правят и някакво сериозно празненство. И така, ние ще сме тук, ще видим, най-вероятно пак ще се местим в София от един и в другия апартамент и вече наистина нямам сили с тези местеници, с тези премествания, изнасяния, пренасяния, нанасяния. Вижте колко много думи имаме на български. За нашия нелеп живот, Тони, последните месеци. Да не кажа последната година. Както и да е. Сега ще ви снимам тук да видите площадката, много е хубава, който идва в Сандански. Ви я препоръчвам. Аз като са идвали колежки съм ги водила тук, защото наистина е много приятно. Има за по-малки деца, за по-големи деца атракциони, могат да си играят. Има много-много люлки, има и бебешки люлки. Пясъчни парзалки, всичко и такава туалетна обществена, която си обаче не от тези екото и малките пластмасовите. А си има вода течаща, в смисъл удобно е за децата, защото и на мен ми се е налагало да
просто да измия Алекс от нещо, нали? Не само за самата туалетна, просто да измия и хубаво, че има течаща вода, има чешмички. Е така. А, в близост има и там едно много приятно кафе, аз много харесвам. Той е към интерната, всъщност който идва в Сандански знае Пловния интернат. Точно над него се намира градинката, аз също съм идвала тук като бебе, майка ми ме е водила тук, защото е пълно с борове наоколо, е много чист въздух и е приятно, лятото е по-прохладно. А там сега направиха преди една-две години кафето и е много хубаво самото заведение, защото правят уникално бяло фарапе. И аз още Алекс, докато беше по-малка и спеше в количката, отивах, взимах си едно кафе, едно фарапе и сядах някъде тук на хладно, докато тя спи след обяд, защото надолу в града си е 200 градуса, знаете. И така, сега ще ви снимам да видите, пък по-късно ще ви покажа някои нови неща, които взехме от ДМ. Може би направо от село ще ви снимам, тъй като утре ще ходим на село. И идеята е Алекс най-накрая да си ползва малко басейните там, защото има два басейна, които така и не е ползвала тази година. И просто малко си поплицика и тя във водичка. И така, сега ще ви снимам градинката. Ето вижте колко много пейки има, това са дърветата, както ви обяснявам. Ето Алекс някъде и там около пясъчника се върти, натам има и люки, ето и туалетната. Тук има една, още една алея, тя се вижда по нея нататък, също има пейки. И е, там има една беседка голяма, а пък там е заведението. Времето го дават лошо, така че ние сме си в Сандански, още не сме тръгнали към село и затова ще ви снимам какво купихме вчера от ДМ. Като основно влязохме всъщност за сухари, аз купувам, мисля, че съм ви показвала и друг път, ето тези сухари за Алекс, много хубави като състав и удобно ми, тъй като ги има във всеки ДМ, те са разделени на два, ето такива пакета вътре. Общо взето, вече рядко ползваме сухари, обаче гледам да имаме в къщи, защото понякога, като нямаме примерно хубав хляб, който да й дадем на нея, тъй като ние много не ядем хляб, и слагам сухари. Отделно под хубав имам предвид, че за нея все още избягвам тези, които са с много семена, подправки и така нататък, а ние главно стони такива консумираме. Бях много жадна и реших да си взема да пробвам ето тази вода, но както виждате дори не стигна до там да я отворя. Алекс пък пие ето този сок от време на време. То е нещо като сок разреден с вода като състав, но да, няма захар и няма нищо изкуствено добавено и затова и взимам, тя го харесва. За Swiffer-а ползвам ето тези кърпички за ламинат. И честно казано са ми по-удобни от тези, които са си на Swiffer, защото не са чак толкова мокри. Специално за ламината повече ми харесват тези. Има и други видове, но тези са за ламинат. Взех си от пачовете на Гърния, като тези не съм ги пробвала до сега. Мисля, че са нови и те обещават до 4 градуса, до минус 4 градуса охлаждащ ефект. Тези много ги харесвам. Взех и от лимитираните маски на Бале, знаете, винаги си взимам, тази с боровинки, тази с череши и съответно взех и по едни пачове, отново с боровинки и с череши. Ще ги пробвам, ще дам повече отзиви, не очаквам лао резултат, защото знаете, когато са тези лимитираните, особено такива просто с принт, не са нещо, кой знае какво, но пък да, готини са. И за Алекс взех ето такъв комплект за... То се води бродиране или шиене без игла, нещо такова беше, за бродиране без игла, като това са като връзки от обувки и с тази част трябва, нали, да ги нанизва, да бродира се едно по човечетата. Ще видим дали ще се справи, но мисля, че за 3+ вече би трябвало да е окей. Никъде не видях, честно казано, за колко годинки го дават, но... Тук пише, че по 3 трябва да се внимава, но това е заради частите. Не знам, ще видим и ще ви кажа дали е харесало, така като идея и допадна.
И нещо, което Тони получи за раждането на Теди, много мил подарък от неговата работа. Ето я кутията, но първо да ви снимам и два ластика от DM. Алекс ме подсети, че така и не ви ги снимах. Един бял, един розов. И сега на главата е ела, заел ела тук да ви покажа и последния. Ето го, розов с цветенца. Разбира се, камерата не фокусира. Да, ето го. Като вече взех такива по-големи, защото просто малките бебешките ни обхващат добре косата. А сега да видим какво има и в кутията. Започваме с лъжичка и виличка. Аз имам такива на Алекс от Икея и съм доволна, така че пак ще ползваме такъв тип, но просто трябва да стане по-голямо бебето, разбира се. Тъй като тези все пак е, няма и 2 месеца. Един лигавник. Много харесвам тези силиконовите. Марката на всичко е Муши. Между другото не съм я срещала до сега, но да. Хубави ми изглеждат нещата. Има и едно зайче за гушкане. Ние нямаме успех с подобен тип играчки. Още с Алекс. Не знам защо. Но е много мекичко и сладко. Мисля, че пак е от тази марка. Не съм сигурна. Но наистина много меко, особено ето тази част с ушите. И едно одеалце, което сега няма да вадя цялото да ви го показвам, но ето го, така изглежда, сивичко. Много е красиво и е много меко. Ще го изпера и ще го слагам есента, защото наистина е много мекичко и приятно. Това е, сега ще прибера, за да ви покажа какво дойде току-що от Сано Максима. Отново Алекс ме подсети да ви снимам нещо. Това е йогурт от кашу. Ужасно е! Поне на мен не ми хареса и Тони го пробва супер силно. Аз просто измих кофичката, за да мога да ви я снимам, но го изхвърлих цялото. По принцип не хвърлям никаква храна, но това е много неприятно. Не знам, супер силно, супер натръщащо и дори не знам защо направих някакъв опит да пробвам някакво такова мляко, тип йогурт, нали? Айде. Тия дето са вече напитките, им свикнах, пия ги, но това е гадно. Така, и да стигнем до пратката от Максима, защото и Алекс не ме слуша въобще, телефон ми звънна 1000 пъти. Ето какво пристигна. Един умекотител, концентриран. И един умекотител и освежител за дрехи. Аз го ползвам този така или иначе, защото много ми харесва аромата, много ми харесва как освежава дрехите. Честно казвам, сега не знам дали е точно същия ден, но предпочитам такъв вариант за освежаване на дрехите, отколкото тези ароматизатори за гардероби, които са в различни форми, има силиконови, има дървени, какви ли не, дето ги оставяте вътре, защото те за нула време си променят аромата и на мен лично започва да ми мирише гадно. Дори много да ми е харесва аромата първоначално, след това не ми допада. Този вариант под формата на спрей много ми харесва. И като цяло знаете, че много харесвам продуктите на Сано. Страшно много имам от тях за фурна, за котлони. Само такъв препарат използвам за дрехите на Алекс и Теди. Сега няма да го вадя, защото пак съм взела най-голямата опаковка от 4 литра. Но определено съм много доволна. Още някакви неща техни ползвах. Наскоро нови, за които ще ви споделя повече. Просто искам да натрупам още впечатления. Но много им благодаря за пратката. Ще тествам и умекотителя, тъй като до сега не съм. И ще ви давам повече отзиви. Този умекотител и освежител ви го препоръчвам с 2 ръце. И сега оправям багажа и ние отиваме на село, така че може би ще ви снимам оттам. Този влог ще бъде по-кратък, обаче наистина ние ще се местим напред-назад, всичко е в багажи отново. Отделно сега дойдохме в Сандански и трябваше да сме си на село и да си почиваме там, обаче Алекс, даже ще видя да ви обърна камерата да снимам, да ви покажа краката и са целите на такива плюски от комарите. И да, просто ще прекратя. Другата седмица не знам дали ще има видео, защото реално ще правим голямото преместване. И само искам да ви покажа едно попадение от Lidl. Показах ви точната книжка, какво представлява. А това пак е, това е един месец плюс се води, книжка за количка.
от Lidl и тя е горе-долу на същия принцип, като има и повече цветове. Пак са животни. Аз избрах животни. Мисля, че имаш и с превозни средства. Да. Да, исках да ви я похваля и тази книжка. Сега ще ви покажа на Алекс карчетата. Ако знаете някакви идеи за лечение, дайте, защото тя не спира да ги чеша. Колкото и да й говорим, в крайна сметка не си я сърбия дразни и я разбирам напълно. Мажа с какво ли не, но ефект вече няма. Дори си кастелата не може да помогне в случая, защото те са рани. Ето вижте, като тук този крак е още по-зле. Има и на врата. От баща в момента я дохранва, че е супа. Това от чесън е станало като рана. Има и отзад на бухето тупка чак. И просто вижте какви рани ги прави. Заради което реално искам и нещо, което да ги излекува самите рани, за да спре да я дразни, защото тече и лимфа и кръв. И така, надявам се да ви е било интересно и полезно, малко по-кратко наистина. Другата седмица ще снимам обаче от преместването някакви неща. И ще е по-дълго видеото. Така че абонирайте се за канала, включете камбанката, за да знаете кога съм качила ново видео. И разбира се, харесайте това. Целувки и до скоро!